Фалшиви имейли от името на НАП Пловдив заливат електронните пощи на граждани и фирми. Те изглеждат така и приканват да се явите в офис, изнесен офис на приходната агенция, за да ви бъде връчена заповед за ревизия. От НАП веднага излязоха със съобщение на сайта си, в което информират, че мерите са фалшиви. Нова атака срещу данъчните след проби в сървърите през юли или опит на хакери да извлекат финансови облаги чрез проникване в фирмени компютри. Отговорите потърси Николай според съобщението, изпратено от Веселина Еванова Букова, представяща се за главен инспектор ревизии в НАП Пловдив, на улица Васил Кънчев, номер 86, в Асеновград, трябва да се намира изнесена приемна на приходната агенция. Тук би трябвало да работи главен инспектор Момчил Тодоров от НАП, който да връчва заповедите за ревизия на лицата, получили известието. На посочения адрес обаче се намира сградата на общината. От НАП бързаха да уточнят на сайта си, че нямат служители с имената на Букова и от Тодоров и не са изпращали подобни съобщения на граждани и фирми. От ГДБОП още вчера са започнали да работят по фалшивите съобщения от НАП. От ГДБО предупредиха получилите подобни съобщения по никакъв начин да не кликват върху приложения линк, тъй като вместо документи за попълване от НАП ще предоставят достъп до своите компютри. Атаката е извън територията на България и има за цел именно кражба на информация. Това е използване на авторитетна държавна институция с цел да предизвика употребителите съответната реакция, а именно да кликнат върху линка, който е към писмото, и по този начин да свалят зловреден код, с който да заразят компютрите си. Идеята е, разбира се, да а, се придобият права върху а, и в компютърните системи на, на голям брой потребители. Според председателя на Комисията за защита на личните данни, подобни атаки, освен постигането на корисни цели, водят и до щети върху авторитета на институциите. Очевидно някой злонамерено се опитва в момента да отцапа името на НАП чрез една такава фишинг -атак. атака. Атака – незаконосообразно обработване на информация, която а, обаче по своя характер е публична. От стопанската камера съветват фирмите преди да реагират на подобни съобщения да проверят тяхната достоверност чрез официалните сайтове на институциите. Само елементарна проверка на координата, която са посочени в имейл, може да се установи, че той всъщност не е легитимен. Без личното обръщение, Държавната агенция, Националната агенция по приходите няма как да не знае и името на фирмата поне или лицето, към което изпраща съответния имейл. От стопанската камера апелират към фирмите непрестанно да повишават нивото на компютърна сигурност.